you want, and you say what you say, and you find your heart, even though it'll break. Здравейте, това е третия танц от флашмоба на песента End of the Day. Красимир ще ви покаже танца. Първата стъпка започва с приклякане назад и с бутане на ръцете към тялото, към рамото, наляво. След това надясно, 4 пъти го правите това. Първо наляво, след това надясно и го повтаряте 4 пъти. Стъпката изглежда ето така. Следващата стъпка е слагате ръце към колената си, ги припузвате, дигате коляно, първо на левия крак, след това на десния. И отначало изглежда ето така. Следващата стъпка е слагане на ръцете на устата, сякаш викате и просто започвате отляво, след това надясно и стъпката изглежда ето така. Следващата стъпка е с приплъзване на ръката от дясно наляво и слагане на сърце на място, където ви е сърцето. След това правите отрицателен знак с пръста си и разделяте сърцето. След което правите кръгов... Отначало изглежда ето така. Следващата стъпка е да правите кръгови движения от ляво надясно с приклякане и движене на таза си. Това го правите 3 пъти. На четвъртия път завъртате кракът си на дясно и след това започвате наляво, напред. В смисъл, ходите напред с странична походка 3 пъти. След това обръщате левият крак. Левият крак надясно, ляво и нека покажем танца до сега. Следващата стъпка е с дясна ръка. Пускате между краката си, я дигате, това се получава 2 пъти. След това се обръщате по същия начин, само че на другата страна правите абсолютно същото пак 2 пъти. Общо стъпката изглежда ето така. Следващата стъпка е правене на полукръг с лявата ръка върху десния крак, левия крак, след това дясна ръка върху десния крак, след това правим 10 с двете ръчички. И отначало изглежда ето така. И дигате също левия крак с тези пръщчета. Само пръстите, без крака. След това правите хикс на устата си, дигате вече левия крак и завъртате наляво. Там правите малко движение с тялото си, което движението идва от раменете. След това правите по цял кръг с дясната ръка и сочите с палци към гърба си. И това е танца без музика.